Галин се е вакцинирал, въпреки че е преболедувал коронавирус. Според мен трябва всички се вакцинират, за да преборим тая коварна болест, понеже аз го изкарах, нали, един месец тежко. И след като го преболедувах, се вакцинирах веднага. Вчера родопската група е посетила замъка в Созоповското село Равадиново, а днес се радваха на двойка лебеди в морето край Приморско. Туристите посетиха емблематичното за града място Бегликташ. Просто сега гледах да взема по-млади хора и тези хора тук 3-4-5 дена да видят какво е, що е, да им хареса, после да накарат, младите, да накарат роднини, близки, майки, бащи да се вакцинират. Защото при нас по едно време беше страшно за едно малко село, за една седмица 6 човека починаха. Групата не вижда нищо страшно във вакцинацията и призовават и останалите да го направят. Познавам доста хора, които се вакцинираха, но все още се страхуват. Има хора, които се страхуват да се вакцинират. Не знам за каква е причината. Аз съм вакциниран, даже имам и трета бустерна доза. Може би повече хора трябваше да се вакцинират. Утре родопчани ще си направят разходка в Бургас, а кметът обеща екскурзия до морето на втора група вакцинирани в началото на сезона.